Стига, човек. Вече не издържам. Наистина не издържам. Трета поредна година, на която сме подложени на постоянен психически тормоз и тежък кринч от поредният сезон на Ергена. В смисъл, предишните години давах шанс на това предаване, гледах първия, втория, мисля, че на първия сезон и трети епизод бях изгледал и просто се отказах тотално да го гледам отново и тази година аз няма да го гледам вече. Точно за това ми дойде гениалната идея. Така или иначе, абсолютно всички говорят за този Ерген в социалните мрежи. Защо да не видим хората какво имат да кажат за предаването тази година? Но има една уловка обаче. Няма да ползвам YouTube, няма да ползвам Facebook, Instagram или Twitter. Точно така. Не, и Snapchat няма да ползвам, вие наред ли сте? Ще издухам праха и ще обера пайжените от социалната мрежа, която успя да просъществува уникалните 2 седмици в България. Threads. Преди да сме започнали с видеото обаче, последвайте ми в моят Twitch канал, наживо съм там всяка вечер от 8 или от 9 часа. Да, така е, понякога пускам малко по-късно, не е нужно да ме пържите абсолютно всеки един път. И също така в Instagram. Последвайте ми там, защото съм много готин, де да знам. И също така за това видео имаме спонсор. И този път спонсора не съм аз. Така че няколко думи за него. Енотрия The Last Song, дългоочакваната игра на годината, разкрива датата си на излизане и ще бъде пусната на PC, PlayStation 5, Epic Store и Xbox Series X и S. Предварителните поръчки вече започнаха за Epic Store, като скоро ще са налични и за PlayStation 5 и Steam, като междувременно може да уишлистнете играта на тези две платформи. Енотрия The Last Song, за тези, които все още не са запознати, е италианска фолклорна и културно вдъхновена екшън ролева игра. Нарича се Summer Souls, защото за разлика от другите Souls игри, действително се развива в оживеният и слънчев свят на Енотрия, вдъхновен от италианските лета. Историята на Енотрия е вдъхновена от комедия Дел Арте. Светът е завладян от Кановачио, изопачена вечна пиеса, която държи света в неестествен застой. Ти, човекът без маска, си единственият свободен от дадена роля и господар на съдбата си. Победете могъщите автори, които са го създали, и освободете света от стагнация, като впрегнете силата на ардор. Сложете маските на падналите си врагове, за да поемете техните роли, позволявайки нови начини за игра, всеки със своите силни и слаби страни. Превключвайте между до 3 персонализирани зареждания по всяко време. Ако играта ви е заинтригувала и сте фенове на Souls игрите, може да намерите повече информация за нея на линка, който съм оставил в описанието на видеото. А за тези от вас, които ползват Steam или PlayStation 5, не забравяйте да си я уишлистнете. Така, хубаво реших да не ползвам нито една от останалите социални мрежи, обаче в Threads има един много голям проблем. Спомняте ли си тази социална мрежа защо умря точно за първите 2 седмици? Да, защото абсолютно всеки в Threads се опитваше да е супер оригинален, супер забавен и да привлече вниманието на възможно най-много хора. Нещата явно не са се променили и хората там са тежко кринджави, една и съща шега се споделя 10 пъти от 10 различни човека и тези, които се опитват да измислят нещо оригинално, просто не са забавни. 2 часа съм стоял в Threads. 2 часа. Представете ли си какво съм си причинил? Специално я изтеглих тази социална мрежа, за да направя това видео. Така че заслужавам поне едно абониране, един лайк. И за тези 2 часа успях да намеря точно 10 поста, които бяха интересни и можеше да се каже нещо по тях. 10! Сигурно съм изгледал над 1000-1500 поста за Ергена и човек, всичките бяха или еднакви, или просто не бяха за видео. Date idea. Идваш да гледаме Ергенът и да храним наред. Често да ви кажа, аз имам една много по-добра идея за първа среща или като цяло за среща с момиче. Идваш у нас и гледаме видеята на тигъра и солим наред. Не е нужно да гледаме Ергена. Често казано, малко тъпо стана тук, откакто почна Ергенът. Всеки ползва фида ми е за това. Аз дори не гледам телевизия. Значи искате да кажете, че е по-добре в Threads малолетни момичета да си качват газовете и жадни симпове постоянно да им коментират отдолу. Искаш ли да се запознаем? Много си сладка. Сладкиш. Смисъл, наистина ли по-добре да се коментира Ергенът, отколкото да е някакъв... Често ви кажа, това беше една от причините аз да спра да ползвам Threads. Той буквално се беше превърнал в OnlyFans. И вярно е, аз почти не гледам телевизия, ама по-добре е Ергенът. Някакси по-малкото зло е това. Лично за тази платформа. Тия всичките от Ергенът са дъното на вече пропадналото ни общество.
Не знам обществото дали не е пропаднало и дали ергенът е проблема за това, но искам да забележите как този пост е написан на шльокавица и как само ергенът е на кирилица и дори с кавички е написан. Не знам, това е супер грамотно написано, но в същото време е и супер неграмотното. Много съм объркан. Гледайки ергенът се чувствам все едно съм в автокъщите в Дупница, много буклук събран на едно място. Няма се баваш с колите, които са в Дупница. Разбрали ме? Значи, тая шега беше супер забавната, докато не скролнах буквално да погледна долния пост, който беше абсолютно същия, само дет с няколко точки и запетайки разлика. Вече и Анхел Ди Мария е в ергенът. Това момиче не знам как се казва, защото не съм гледал ергенът. Може би се казва Виктория, защото всичките скандални участнички се казват Виктория. Имам чувство, че е извън брачното дете на бащата на Анхел Ди Мария, който си е правил доста чести екскурзии до Слънчев бряг. Между другото, верно, кажете в коментарите как се казва тя. Изобщо не съм гледал ергена, нямам никаква представа. Търся му жена, better than ергенът според мене. Често ви казва, този пич според мен е най-големият тарикат и на 12 години обиколил абсолютно всички наргиле барове в града. Ама честно ви кажа, да, верно е доста по-добре от ергенът. След като баба ми видя момичетата от ергенът, спря да ме пита кога ще се женя. Значи това е наистина много оригинално и ми хареса, докато не продължих да скролвам надолу и не видях може би още 30 такива буквално копи-пейснати, как на някой баба му е спряла да го кара да се жени след като е гледала ергена. Да. Търся си нови приятели, които не гледат ергена. Това на пръв поглед не е обикновен пост, докато не видите коментара. Ето ме, да се запознаем. Аз ви казах, че е пълно с такива хора в този трец, човек. Ергенът го снимат в Гърция, защото всеки знае, че там е по-ефтино. Де да знам, предишните сезони, сега не знам този сезон дали наистина го снимат в Гърция, ама предишните нали бяха в Турция. Не е ли в Турция по-ефтино? В Гърция реално е по-скъпо. И като говорихме за как абсолютно всеки говори как баба му е гледала ергена и е спряла да има мераци да се ожени. Ето тези две момичета, които им приличат на 15, едното от тях пуши цигара. След като бабите ни изгледаха ергенът, спряха да ни питат кога ще се женим. Да, и след като майка ми си свали трец и видя тази снимка, също спря да ми дава зор. И като цяло това е проблема на цялата тази платформа Threads и според мен тя затова умря. Пълна е с момичета на 15-16, които търсят мъжко внимание, снимат си газовете, снимат се полуголи, се едно са в OnlyFans и това са. 2 часа и половина скролвах в Threads, за да намеря тези 10 поста, които бяха малко по-различни от всички останалите. А 2 от тях реално ги ползвах като пример за това как всички постове са еднакви в тази платформа. Имам чувство, че в Threads е пълно с ботове, които просто репостват и копират абсолютно всичко, което видят. За финал, искам да ви задам на абсолютно всички този въпрос, защото това е най-голямата дилема. Някои хора ми казват, че тази годишният ерген е най-грозният досега. А пък други ми казват, че той е най-красивият досега от всички ергени. Вие на какво мнение сте? Мислите ли, че тази годишният ерген, който според мен прилича на някакъв Тимо Мейн или тежък програмист, е по-хубав от предишните? Или реално той е най-естественият и най-нормално изглеждащия от всички тях? Благодаря ви, че гледахте това видео. Не използвайте Threads, за Бога, моля ви, наистина не използвайте Threads. Абонирайте се за моят канал, лайкнете видеото и използвайте YouTube и нормални социални мрежи. Айде, чао!